Ако искаш, след около 5 минути мога да отидеш, така ще гледам. Има ли кой да се усети? Стой, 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 стой
Sam! Dobre. Ne vedu, bre. Vojev! Bravo, nema ništa. Aj sam, Vojev, daj se na desno. Obrnite se, tuga počujete. Ajde. Pepi, daj, evo. Atka. Не знам, дойде. Просто. Имаш го, имаш го, имаш тука. Разтегля на сам. Али, отваряй се, отваряй. Пет се сам, тука. Добре. Браво, браво, обърни, обърни, стой там, стой там. Стой там, матка. Стой там, спокойно. Сам! Дай му е, дай му е, право! Добре! Браво, браво, Петя! Ай напред, те, тава, бе! Обърни са, обърни са! Атка, стой! Влайв наляво! Атка, стой така! Как той е малко? Сериозно? На какво бе? Значи аз такова нещо... Ето ти запознат си! При 45 градуса температура да отидеш да спре съдя да пиеш вода, съм съгласен, ама. Ти представиш си, бе. Към то тайма, бе. Това е на партия, че как да направя по така, че върху. Заучено. Не е вино, може. После той ще не свети.
Обърни се, Атка! Помагайте му, де! Раче, да тясно! Айде, би, скъжи го, Атка! Без фал, без фал! Йоу! Атка! Тикай го, Атка.
Дежи, дежи, дежи! Сам! Чупов. 39-ти, Коле, здрай. Коле, здрай. Браво и така. Там, там. Стой, стой! Ама вие колко това направихте, бе? Ей! Ти да. А от дей шо не дадеш на тях картони да ни се стига до тука? А дай ги порам тия картони! Надясно, коле! Адка, надясно! Аз стига, човек! Аз дай картой на тях, бе! Ако правиш нарушението, имат над 3 нарушението. Ако картой, няма ще се изнерви така мача, е! Оле, оле, оле! Трета секунда фал! Трета секунда фал! Ма ти направо, ей! Съдята, твой един пъл си направо, ей, нашия! Ей, нашия! Ей, твой един пъл си направо! Атка, браво, бе! Бях сигурен, че стара. Браво, бе, матунче! Ето, видяли. Абе, вие стига сте говорили, бе! Абе, играйте, бе! Стига, те има 40 нарушения. Това няма никога да си, ги върнеш ли, хво? Виждава къде си! Ай, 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 Чисто да се избият! Дай държа токата! Може, може! Чи кажеш токата? Спирай! Спирай! Ама дай го тук! Ама дай го на сега! Сири го по-рано ще избиеш, тя ще са бие, човек. Добре, че се на това му. Не го търпа. Ето ще му продължавам. Просто по-ничко.
Hai obărit, obărit. Obărit. Batista, baga bi, baga bi. Bi! Dai pe, dai pe. Bosca, haide. Sambe!